Майка! Здравейте, приятели! Аз съм Ваката GamerBG и днес ще ви покажа как по-точно да си изтеглите Jedi Hack 3 за Counter-Strike. И да, за целта ще ви трябва Counter-Strike 1.6 Mega Edition и нека да започнем. Ще оставя ето този линк в описанието от Mediafire, от който си изтегляте Jedi Hack 3. Аз вече го имам изтеглен и за това ще ви кажа какво да правите. Влизате там, където сте го изтеглили, натискате два пъти на Jedi Hack 3, но трябва да имате WinRAR. И да. След това натискате на Jedi Hack 3 на папката, без да я отваряте два пъти, просто натискате на нея. След това натискате Extract to и тук работен плод и OK. Yes. Това. Okay. След това затваряте това, махате защитата на Avast или на антивирусната ви. След това отваряте Jedi Hack, тискате ето на това, затваряте го и ще дойда, когато съм отворил Counter-Strike. Така, след като отворите Counter-Strike, натискате на Find Server и там искате с ботове да играете, ако нямате интернет или нещо такова. Или след като сте си го изтеглили и нямате интернет, и да. Така, влизам в сървъра. Така. И ето, че си имаме Jedi Hack, само че тук никой не... Да. Така, с дясно копче можете така се забързате, само че тук, да. Тук с ляво копче просто го пускате така и той коли максимално бързо. Да. Защо? Добре, ще пусна с ботове. Не, също няма. Ето тази влезна. Така, и сега ще му покажем кой е шефа. И да. Това е всичко от мен, дано съм помогнал и чао! Майка!